В началото на април тази година в Асеновград стартираха Дните на книгата. В рамките на тази инициатива на Градската библиотека Паисий Хилендарски, община Асеновград, приятелите на книгата и почитателите на поетичното и прозаично изкуство имаха възможност да се срещнат с множество изявени творци на художествената литература, да се докоснат до техния вътрешен свят, намерил отражение в книгите им. Един от тези поети и писатели, който събра много любители на поезията в Градската библиотека на Асеновград Паисий Хилендарски на 4 април, беше Красимир Панайотов. Пред своята аудитория Краси представи за първи път новата си стихосбирка «Създателят на сетива». Това е третата книга, която асеновградският поет издава след «Разум в тинята» и «Обезкостени деца». Създателят на сетива включва творби, създавани през почти целият творчески път на автора, който участва лично и в художественото оформление на книгата. Това е обяснимо и разбираемо, имайки предвид, че Краси Панайотов е добре познат на асеновградската общественост не само като автор на поезия, но и с многобройните си и разнообразни проекти, свързани с изкуството в различните му проявления – изобразително, фотография, музика. Дипломиран художник и педагог по изобразително изкуство, Краси доказва своите творчески умения на художник на множество изложби в различни градове на страната, а на таланта му на иконописец можем да се възхитим, съзерцавайки неговите иконописи в редица храмове. Един от тях е изцяло изографисан от Краси и баща му, Тихомир Панайотов. Това е асеновградският параклис Вяра, надежда, любов и София, който се намира в двора на храма Свети Николай Чудотворец. Освен в сферата на иконописта, Краси се изявява, както споменах, и в областта на художествената фотография, а така също и в компютърния арт-дизайн. Паралелно с това, любовта му към рок-музиката го отвежда до създаването на собствен прогресив рок-проект, наречен Афазия, с който издава 2 албума. И това не е всичко. Краси е познат на асеновградчани с работата си като журналист, като автор на музикални предавания. Такава разностранна и талантлива творческа личност е Красимир Панайотов. С разностранните интереси и дейности на Краси бяха запознати и гостите на премиерата на книгата «Създателят на сетива» чрез мултимедийна презентация. А ето какво сподели с нашия екип Краси Панайотов по повод издаването на най-новата му книжна творба. Защо кръсти така книгата си? Какви са тези сетива? Създателят на сетива. Какво си искал да ни кажеш чрез това заглавие? Звучи добре. Просто заглавието смятам, че звучи добре. Заглавията на всички твои книги звучат добре и си са винаги оригинални, по-различни, не са шаблонни. Това си е така, но аз нямам желанието, а и най-вероятно нямам възможността да мисля шаблонни неща. Значи, Създателят на сетива е първата книга, която издавам след 15 години тишина. Искам да кажа, че аз съм писал през цялото това време, откакто издадох втората си книга, нали? Това беше през 96-та, ако не се лъжа. И действително мина много време. През цялото това време аз съм писал. Писал съм и проза, и поезия. Може би действително съм наблегнал на поезията и това, което издавам по-настоящем е фактически цялата тази лирика, която ми се е насъбрала от, да кажем, 15 на години насам. Което означава, че това е едно представително томче,
един том създателят на сетива и аз честно казано съм доволен от това, което се получи като краен продукт, защото да седнеш и да напишеш стих 2 или 3 или повече на салфетка, на коляно, някъде прав на спирката, под някое дърво, на пейка или някъде, където и да било, и след това да ги събереш и след това вече да ги превърнеш в един завършен, а накрая и в търговски продукт, това е един дълъг процес време, който аз извървях. И създателя на сетива по-настоящем наистина ми харесва именно като един готов, завършен, поетичен продукт. Как да го разбираме? Създатели на тези сетива, аз си го обяснявам, сетивата, това е всичко, което е около нас, което можем да го почувстваме, да го докоснем, да го видим. Това е самия автор, самият лирически герой или в стиховите твореца, който е създал стихосбирката. Ще се опитам да го кажа само с 2 думи. За един лирически герой не можем да говорим именно поради пространното време, което обхваща тази стихосбирка. Но създателя на... Минал през времето. Абсолютно да. Всъщност, всеки човек би могъл да приеме създателя на сетива като същество, което може да умножава сетивата си на базата на тези, които обикновеното човешко същество по силата на волята Божия притежава, има. Така че създателят на сетива за мен е този, който може да надгражда над това, което ние хората имаме. Ние да кажем, нали, докосваме, вкусваме, виждаме, помирисваме, но създателят на сетива е този, който надгражда всичко това. И оттам нататък, мислейки за всичко това, за мен се открива един наистина интересен свят. И, by the way, в момента страхотно се радвам, че виждам толкова много асеновградски приятели тук в градска библиотека. А как самия автор илюстрира своите стихове? Не беше трудно за мен, макар че графиките, които са попаднали в тази книга, не са рисувани директно и така специално за книгата. Просто те са един вид мой кратък подбор. Паснали са си със съответната... Така съм решил и така смятам. Да, паснаха си и като говоря за един хубав завършен продукт, тази книга нямаше да бъде същата без тези графики, 4 графики, които съм подарил на читателите си заедно с стиховете си. Благодарим ти, Краси, благодарим за това, което си направил за всички онези, които обичат лириката, които обичат да гледат по-широко скроено на заобикалящия ни свят. Благодарим ти, че отдели в тези напрегнати минути преди премиерата време и на нашата медия. Желая ти от успех, желая ти от сърце успешна премиера и да продължаваш по същия начин да бъдеш онзи, както аз обичам да ти наричам, енциклопедичен Краси, широко скроен Краси, който може да ни разкаже за света по един съвсем непринуден и оригинален за всички нас начин. Благодарим ти. Всичко добро, бъдете добре, поздрави на зрителите ви. Благодарим. Стихосбирката "Създателят на сетива" включва 4 раздела: небесна плацента, пейзажи зад стената, построени планети и оцелели във времето. Рецензентът на книгата, философът и социолог Росица Любенова, определя творбата като разноцветна мозайка, сглобена от 4 парчета, всяко със своите ярко излъчващи нюанси. Стиховете, по думите на Любенова, се характеризират с изключително експресивен език и богата образност, с метафорично наситен стил, смесица от ярки натуралистични описания, нежни видения и крехка емоционалност. Именно чрез рецензията на Росица Любенова литераторът Роси Стойкова представи стихосбирката "Създателят на сетива" и нейният автор на аудиторията в лекционната зала на градската библиотека "Паисий Хилендарски". Радвам се, че сме тук заедно тази вечер. Радвам се същевременно, че не аз трябваше да обявя
повода за нашата среща, която според мене се подразбира и е ясна за всички нас. Краси Панайотов и създателят на Сетива. Ще започна, както предварително говорихме с него, с една много задълбочена, много стойностна рецензия за тази негова книга, написана от Росица Любенова, която той ми каза, че е социолог. Аз веднага попитах, не е ли случайно филолог, или поет, или творец. И филолог. Така, с удоволствие ще прочита. И мой студент. Дами и господа, Велин Станев! Окей. Краси Панайотов, който сме свикнали ту да надничат нашите домове от телевизионния екран, или пък направо в душите ни от картините или фотографиите, които дълго време крие, може би дори от себе си. Ту да се спотаива кротко на някоя от полиците с любими и често препрочитани книги, днес вдига булото и позволява на верните читатели и ценители на неговото творчество да потънат в бездната на неговата душа, а може би и трудно да изплуват оттам. Трудно ще е на всеки един, докоснал се до създателят на Сетива, да се освободи от пленничеството на тези стихове, които сякаш ще оплитат като пипалата на октопод и те теглят към дълбините на нещо непознато със силата и неизбежността на плаващи пясъци. Отмествайки поглед с идея за бягство от робството на този така омагьосващ свят, читателят припознава персонажите на тези стихове и в своето всекидневие. Но тези стихове, макар и описващи делника на душата, в никакъв случай не можем да наречем делнични. Някои вероятно биха ги намерили претенциозни или тежки, но в истинските ценители те нахлуват с призрачността и загадъчността на една непозната и смело заявена интуитивност. Стихосбирка, която бих оприличила на разноцветна мозайка, сглобена от 4 парчета, всяко със своите ярко излъчващи нюанси. Небесната плацента, пейзажи зад стената, построени планети и последната, която съдържа само 4 последни щрихи на цялостната картина, оцелели във времето. Обединяващата характеристика на всички стихотворения е изключително експресивният език и експлицитната образност, които са и основните виновници за мощта на фониеподобното засмукване на тази поезия. Зрелищен и метафорично наситен е стилът на Краси Панайотов в първите частици от мозайката на създателят на Сетивата. Господ е първата фигура, която влива обреченост и премрежена неуловимост в тази част, сумрачно свързана с небесната утроба. Много пъти Господ подписа небето с грозен почерк и прати сълзите си долу в пръста. Спрях на небесната гара и седнах на куфара. Тежък и прашен. В него животът се сви и запали цигара. И докато вдишваме аромата на цигарения дим, а пред очите ни все още се чернее разкривеният почерк на Господа, прокъмтяват в съзнанието скърцащи мисли, разпилени тързания и тихи къпчуци от любовни стенания. Светлината и мракът се редуват в неспирен водовъртеж, в който се губи представа за ден и за нощ. Усещане за тревожност, помитаща енергия и в същото време сгушена, тиха болезненост създават тези стихове. Стихове, пропити с чувственост, едновременно нежни и енергично и мигновено изпълващи душата на всеки един читател с физически осезаеми усещания. Стихове сътворени със спонтанност, чезнещи, сякаш топящи се веднага, щом биват прочетени. Във втората част, зад стената, са затворени 39 стихотворения, чиято предопределеност е да я прескочат и да ни поведат по хлъзгавите флуидно-въздушни вдъхновения на автора. Притеглянето е не по-малко силно от това, което се усеща в първата част на книгата, но е различно. Стиховете вече са по-спокойни. Дивата страст и енергия на първата част вече са опитомени от трудно покълнали прозрения и обхванати от нескончаеми съмнения. Приглушена ефективност, облечена в мълчаливи викове и подстрекавани, но вцепенени движения.
преживели катързи стихове, говорещи с глас от първо лице, единствено число, и преживяващи заедно със своя автор умората от екзалтиращите страсти и пронизващите тонове на шумните и неукротими вълнения. Течнена, умората е оросила миглите ми и във всяка капка се отразяват сълзите в очите ти. С глава в ръцете си от потта примигвам в такт със сърцето си и няма изгледи да се усмихнеш. Във втората част разхвърчаните чувства са поспрели своя полет, за да се насладим на оталожени изповеди, но все пак, долавяйки в ефира с подавената енергия на тази душевност, която веднъж преживяна, не може да бъде сбъркана. В построени планети авторът е поместил 20 стихотворения, които въвеждат в приказката, описваща картини и сцени, успяващи да събудят и най-ленивото въображение, но истинско изпитание за лесно развихрящото се такова. Импровизациите на автора завладяват с пълнота на изображението и пластичност. И как би могло да е друго яче, когато тази стихосбирка е творение на художник? Интензитет в разголването на неподражаема сетивност и неопитомена изразност. Луната блести и като лунатик се прозява сред букет от съзвездия, посребрили лицето й. Но под капака в кутията е тихо и прашно. Семейство паяци стискат палци. Вечерта да открият вечеря в мрежите. Финалните 4 стихотворения, обединени под заглавието "Оцелели във времето", всъщност са хронологически първи. Последни, но някак напомнящи за непобутнатия от годините, непречупен от неволите, стремеж към креативност. Непресторен, поривист език. Наситени и различни персонажи, леко начумерени и заоблачени стихове, които правят възможно поникването на нещо досега неизживяно. Смесица между ярко натуралистични описания и паяжинно нежни видения и крехка емоционалност. Като разтворим създателят на сетивата, чувстваме пулса на времето, пулса на автора и в нас свенливо започва живот, потръпвайки в неравни, трескаво глъхнещи тактове, нов прочет на собствената ни, запокитена някъде в забързаността и безвремието на делника душа. И преди да се отдам отново на пъстрото многообразие от усещания в създателят на сетивата, да не забравя да кажа, че я препоръчвам на всички, които искат отново да се срещнат с нея, своята душа. След всичко това мога да кажа, че моята задача е и улеснена, а и много трудна. Улеснена в смисъл, че тук беше доловено абсолютно всичко, мисля, толкова задълбочено и толкова точно напипано, което може да се каже за поезията на Краси Панайотов. Не всичко ден. Аз за това може би ще продължа да говоря. И казвам, че за това тази моя задача сега е малко лесна, но от друга страна и много трудна, защото как бих могла да звуча толкова задълбочено и толкова красиво да говоря, както това, което прочетох. Затова нека да кажем, че това, което ще кажа, ще бъде просто моето искрено човешко мнение на читател и почитател на тази поезия. И ще започна просто отваряйки книгата и ще започна от предговора, който е направил автора, защото повечето читатели всъщност не обръщат внимание на подробности като предговор, предисловие, там наречено, или послеслов. Те четат същността, т.е. поезията или разказите, или каквото е тази книга. Но предговора, според мене, обяснява абсолютно всичко това, което човек би могъл и би трябвало да разбере в тази книга.